клип. А тук Лъчо Дукин живей. Ние му викахме Лъчо Дукин, защото баба му тук иска. Здрасти! Коста! Какво речи? Ми не разбрах. Ясно. А, нещо на табло. Тук Дочев живе. Де, тук Дочев живе. Път бе фотограф на село. Той ми нададе техника. За снимане, такива, за проявка, едни бачонки, де вика, слагаш лентата, въртиш. Роки ли? Роки. Е, тук за тази къща е ти казвам, че котката живява в мазъти към 40 дена. Какво става? Е, чубал! Та къща на половината, няма половината, има. Чай, че снимам малко, ще спра.